Здравейте на всички от Vlog 7, аз съм Милан Звера и тук до мен е Слави Пичено, така? Да. И той ще започне да качва клипове, така? Да, ама съвсем не. Да, защото той ще замине и... да, и да ви покажа, спечелих значка BG. Да, ето я. И ми нов аватар. Да. И вече имам регистрация в YouTube. Да. И така. Посетете профила на Слави Пичено, ще има профил му в описанието и може да почнем поредица с него. Да, ама много... Като заминеш, нали ще имаш кон. Да. И да. Посещайте профила на Тишо 9888 и следете нашето оцеляване. Утре той ще качи 5-ти епизод. Днес го снимахме. И да. Не знам какво да го кажа. Фокусът ми спадна. Това беше от мен Vlog и до влизане.